Как много играсов. Эй, та семка. Опа. И со та помпа. Хабол. Колко човека са? А, са пък един. Е, то те и не е чест.
Tô só competindo. Ele gosta de mim. Tu escondeu o vídeo, nem tu ele. Доставката е в рамките. О, моя го няма. Пак аз толкова го попилях. Е, по-добре да го вземя съм.
мама, добре, добре, добре. О, времето ми свършва току-що. Ели сега. Ако беше го кракнал, може да го бъде. И сега какво стане? Много се спомна да го убея. Обаче после ти да качвате в TikTok. Аре, аз ще го покажа. Ай сега. Ама ще да бъде хубаво да ме е. Не, не съм на раз. Что не медит, на?
Teško je opravdanje. Babko, na drugim stranom drži i sve napravo, tja prosto mi spi. Ali je kao mi je smiješno napravim kako su. Da, kovatura to mi kako je u sajno vodnoto piće. Naš kolika. Tu i posle ucijemam da uhaćam s TikTok. Si napravi kolačima. Si napravi malo spada. Цъкам. Ко? Fortnite скъм. Койкаш? На дахо? А? Не. Що? А, давай, не са ще хвам. Не знам. Аз след малко ще спирам да игра. Не знам как да оставя телефона да виждаш. Виждаш ли? Ти виждаш ли? Еми, не мога. Мога да го... Ало? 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 Чего ж нема? Чего ж нема? Не тебе ром. Чуваш ли клавиатурата? Какво викаш? Аз в момента снимам клип. Ще го качвам за клип. Какво правиш бе, салам? Пускай. Пускай има в YouTube. Thank you.
Asegúrense. Добре, бе, брат, как стало, бе? Добре, бе. Бушом. Виж го, кобре. Да так качвам ли в Ютуб? Сърчим бренд. Ай, ще звон на после. Снял тебе.